Хидроинженери започват обследване на двата язовира на Царево, които събраха тонове дъждовна вода по време на бедствието и така предотвратиха още по-страшни последици. Геофизикът Пламен Петков, който има 30 годишен опит в ВК проектирането, казва, че стената на язовир по не е поддържана от години това, което веднага се забелязва е, че самата стена е обрасла с храсти и дървета и едра дървесна растителност, чиято коренова система компрометира тази стена. Водата е преливала над стената, въпреки това е издържала налягането. Експертът казва, че по свидетелски разкази на хора за вълни от по 2 метра няма как силният дъжд да е причината за бедствието. Областният управител на Бургас и кметът на Царево обясниха, че ремонт на язовирите е необходим, но опасност за хората няма. От Държавната агенция за метрологичен и технически надзор, които извършват контрол, заявиха, че на 20 юни е направена проверка, която констатира, че язовирът по Торнашки е абсолютно изправен. И въпреки растителността по стената, компрометирани участъци към момента на проверката според тях няма. С цел максимална сигурност на населението е взето решение водните нива в язовирите да се понижат до кота мъртъв обем, след което да се анализират възможностите за ремонтно-възстановителни работи. Камено ще иска от ВАИК подмяна на тръбите в малките населени места с общи кмета на общината Желю Вардунски. Градоначалникът допълни, че той ще настоява за подмяна на тръбите във всички малки населени места, където има огромни проблеми и аварии и хората често остават без вода. Тук селата са на собствени водоисточници. В тези населени места, довеждащите водопроводи до каптажа са морално устарели на около 50 години. И тук се появява проблемът с доставянето на питейна вода, особено през лятото. Едно на ръка е, че кладенците пресъхват, но от друга страна има страшно много аварии в тези водопроводи, обясни Кмета Върдунски. В община камено са готови да съгласуват с Вейка проектът за подмяна на тръбите. Той предвижда преминаване на водопроводите през общински пътища, а не както досега през частни имоти и ниви заради авария на водопровода тази година без вода остана Трояново. Оказа се, че има голям теж в тръбите, които минават през нивите. Имаше голямо скъсване и пробойна. Хората веднага се обърнаха към кмета, а не към ВИК, допълни Желевардунски. За да бъдат решени проблемите на хората с водата в селата от община Камено, ще настояват пред ВИК за подмяна на старите тръби с нови. Цялата гръцка префектура Лариса продължава наводнението, предизвикано от разливането на река Пеней в резултат на проливните дъждове през миналата седмица. Самият град преживя поредната неспокойна нощ, а спасителните екипи извеждаха жители от кварталите Янули и неасмирни, Смирни, където вчера беше подаден сигнал за евакуация. Евакуираните се насочват към трите спасителни центъра, създадени в Лариса. Властите продължават да изграждат диги и да разполагат помпени станции, за да не допуснат навлизането на водите на реката в центъра на града. В морето беше открито тялото на още един човек, който е бил идентифициран като 42-годишен мъж, изчезнал на 5 септември в района на Волос. С него броят на жертвите от наводненията достигна 15. Все още в неизвестност са двама души, двойка от Австрия. Освен върху жилищната инфраструктурата, големи са щетите и върху земеделските площи в района на Лариса, голяма част от които са напълно наводнени. Областта Тесалия е една от най-плодородните равнини в Гърция, основен сълскостопански район, вчера в Координационния център в операциите в област Тесалия. Премиерът на Гърция Мицотаки се обяви, че още от днес се отваря електронната платформа за подаване на заявления за предоставяне на държавна помощ за възстановяване на засегнатите от наводненията. То обеща това да става бързо и с минимална възможна бюрократична процедура, за да могат хората да се върнат по домовете си. 2122 са загиналите при земетресението в Марокко. Спасителните екипи обаче все още не могат да достигнат до части от планинските райони, където се предполага, че може да има още жертви. Продължават усилията по издирване на затрупани под отломките хора след земетресението в Марокко, което бе с магнитуд 6,8 по скалата на Рихтер, съобщава Нова. Властите обявиха, че броят на загиналите е достигнал 2122 души, а още над 2400 са ранени. Спасителните екипи обаче все още не могат да достигнат до части от планинските райони, където се предполага, че може да има още жертви. Вече редица държави оказват помощ. Сред които Катари и Обединените арабски емирства, които изпратиха свои екипи с самолети, които да търсят по въздух и да носят запаси на хората. Франция, Испания и Великобритания изпратиха допълнително оборудване, както и екипи с обучени кучета, които да претърсват трудно достъпните райони. Навършват се 22 години от атентатите на 11 септември 2001 година в САЩ. Четири самолета, летящи над източната част на Съединените щати, бяха превзети едновременно от малки екипи похитители. След това те бяха използвани като гигантски управляеми ракети, за да се разбият в знакови сгради в Нью-Йорк и Вашингтон. Два самолета удариха кулите-близнаци на Световния търговски център в Нью-Йорк. Сградите бяха опожарени, хората по горните етажи бяха в капан, над града се носеха облаци дим. За по-малко от два часа и двете 110-етажни кули се срутиха в облаци прах. Третият самолет унищожи западната стена на Пентагона, гигантския щаб на Американската армия, край столицата Вашингтон. Четвъртият самолет се разби в поле в Пенсилвания, след действия на пътниците срещу похитителите. Смята се, че те са имали намерение да атакуват сградата на Капитолия във Вашингтон. Общо 2977 души са загубили живота си. Отговорност за кървавото нападение по ислямската екстремистка мрежа Алкайда, която обвини САЩ и техните съюзници в конфликти в мюсулманския свят. Нова система за споделяне на електрически велосипеди ще бъде изградена в Бургас. Това се разбира от обществена поръчка, обявена от общината. Прогнозната стойност е 650 000 лева без ДДС. Избраният изпълнител ще трябва да достави електрически велосипеди и софтуер за управление, мониторинг и плащане, да осигури комуникационна свързаност, да настрои тества системата, да осигури гаранционна поддръжка. От техническата документация се разбира, че велосипедите ще са 125 на брой. Сред изискванията за тях са да разполагат с литиево ион на батерия 36 В, да имат минимум 9 скорости, да са сграден мотор в задната главина минимум 250 В, да притежават LCD дисплей, да имат електронна ключалка, която механично да блокира задната гума на велосипеда и да не позволява неговото движение, както и други. Крайният срок за подаване на офертите за участие в поръчката е 2 октомври тази година. И в момента в Бургас успешно функционира система за отдаване на обществени велосипеди под найем от 2013 година. Благодарение на нея, много хора откриха удоволствието и полезните ефекти от този вид транспорт и си закупиха собствени велосипеди. През 2017 година Рентабайк системата беше обновена с електрически велосипеди. В пика на летния сезон, велосипедите в оборот стигат до 70 броя.